Кинофени, това е моето ревю на предпремиерата на филма, който гледах вчера на IMAX преживяване, продуциран от двете филмови компании Marvel Studios и Walt Disney на големия режисьор Шон Леви с участието на актьорите Райан Рейнолдс, Хю Джакман, Ева Корин, Дафни Кин, Джон Вафро и Роб Дилейни, както и със специалното участие на именно Дедпул и Върколака. Жанрът, който се води филма, е приключенски екшен и комедия. Времетраенето на самия филм е близо 2 часа и 10 минути и само да споделя за повечето, да, има скрити сцени по време на надписите и след надписите на филма, така че стойте до края, за да гледате, няма да съжалявате. А оценката в Rotten Tomatoes е именно между 90 и 95% гледаемост от публиката и само да споделя, че филма е забранен за лица под 18 години, тъй като има брутални кървави сцени. Повечето от вас, които са го гледали в сряда и четвъртък, знаят за какво става дума. Нека сега да ви разкажа за действието на третата част от приключенията на Дедпул. На 26 юли нищо вече няма да е същото, защото той се завръща. Месията, Исус Марвелски, наемникът с голямата уста, прави първата си официална поява в малката киновселена на Марвел с seизмичното комиксово събитие Дедпул и Върколака. Редом до Дедпул на Райан Рейнолдс застава и иконичния Върколак, в чиято роля се завръща неотразимият Хю Джакман. В какви неприятности ще се забъркат двамата героите първо предстои да разберем, но едно е сигурно, ще включат много кръв и нецензурирани думи. Режисьора на Дедпул и Върколака е Шон Леви, който също така е режисьора на Жива стомана, Свободен играч, по сценарий на Ред Рис и Пол Уинък. Към Рейнолдс и Джакман се присъединят Матю Макфадиан, Ема Корин, Морена Бакарин, Род Дилейни и още много други. Кинофенове, в историята проследяваме отново Уейд Уилсън, който след като не го приемат в Отмъстителите, вече не иска да облича костюма и иска да е колкото може по-далеч от супергеройските приключения. Но не след като от ATN решават да го приканят доброжелателно обратно във времевия корпус. ATN е именно, ако спомняте, от сезон 1 и 2 на Локи, именно там, където решават кой да остане в миналото, как да оправят времевата линия и кой трябва да го изтрият изцяло, защото пречи на мултивселената. И както всички ние познаваме именно Дедпул как се включва в това ново допълнение. И въпреки това там разбира, че неговия свят е на път да излезе от времевата линия, но има шанс да го спаси, ако се обедини с друга вариация на Върколака и заедно се опитат да спасят и двата им свята, но имат само 72 часа, иначе след това всичко свършва, както и краят на мултивселената. Мога да кажа, че това е един от най-епичния филм за 2024 и особено с Райан Рейнолдс, който отново доказва, че той е най-големият, който може да направи всичко и въобще не му пука от последствията, бюджета и назоваването на различни филмови марки и имена на други филми, без да му пука от авторските права. И да видя Хю Джакман отново в ролята на Върколака и то с иконичния костюм от анимацията на X-Men, какво повече мога да поискам? Това е един от тези филми, които просто очакваш, готов си и се наслаждаваш до края. Мога да кажа, че Дедпул и Върколака преплита вселените на Fox, Marvel и Disney заедно в едно епично, друтно под за лица под 18 години пътешествие на сърце, хумор и героизъм. Динамичният дует на Райан Рейнолдс и Хю Джакман извежда своята печеливша химия към слава. Това не е сложно изкуство, но никога не е било предназначено да бъде и гледането на филма. Очаквайки да бъде нещо, което не е, би било безсмислено упражнение. Феновете ще го харесат, дори също ще го харесат заради качествата му, а някои ще го намразят. Изключително забавно филмче, доставено с много страст към този франчайз и изненадващо привлекателна, красива почет към това, което беше преди. Вземете си пуканки и се наслаждавайте на филмчето. Каквито и да са недостатъците му като история, той все още е забавно преживяване. Бързо стрелните гегове, често лучат целта, екшенът е солиден. Извинете, макар и рядко запомнящ се, а камеотата са добре. Те са там само заради феновете. Дедпул и Върколака е един от най-забавните филми на Марвел, които съм гледал от години. Освен забавен, задоволителен от гледна точка на екшън и насилие, той ви оставя с това пълно удовлетворение в изплащане на моменти, които сме чакали с години.
Гледайте просто едно уникално, забавно преживяване. Моята оценка, която ще дам на филмчето, ще бъде 9 от 10 и силно препоръчвам на всеки фен на Марвел, независимо кой е, гледайте този филм, защото е супер забавно, супер яко, а Райан Рейнолдс и Хю Джакман просто показват невероятна химия между тях двамата и нямам търпение да ги видя в още и още такива филми. И само ще изпълня нещо, няма нищо още свързано с някакви герои, но ми хареса, защото Дедпул му казва в ученицето на Върколака: сега Дисни ще накара да правиш филми, докато станеш над 90 години. Казах ли ти? Невероятно и яко забавно филмче, гледайте го. Брутално е.